Библията казва, че ще дойде ден, в който Той ще съди целия свят. И вие ще застанете пред Бога на Великия съд. Стотици от вас, които са тук тази вечер и няма да стоите с голяма тълпа като сега, тази вечер, казвате си: о, ще си прекараме добре, когато стигнем там. Не, ще бъдете сам. Ще застанете само пред Бога и ще получите отчет за това, което сте направили с Исус и как сте живели живота си. И много от нас ще останат ужасно разочаровани и ще крещим за милост. Но ще бъде твърде късно. Библията казва, че ще призоваваме скалите и планините да паднат отгоре ни и да ни скрият от този, който седи на престола, но ние не можем. А разпятието на Христос е препъни камък за много хора, защото е глупаво, както казва Библията, за тези, които загиват. Мнозина ще приемат това учение на Христос.